Занимавам се с музика от втори клас. Започнах в хора на Пловдивските момчета. Оттам записах музикалното училище 8-ми клас и не съм спрял от тогава. За мен музиката е живот. Научил ме да бъда благодарен, да давам и да не искам нищо в замяна. Най-яркият спомен, който имам, свързан с музиката, беше с него, когато свирихме за първи път на сцена акустично двамата, един кавър на Майкъл Джексън. Man in the Mirror беше песента и свирихме за един благотворителен концерт. И докато я свирихме самата песен, самата публика започна да пляска заедно с нас през цялото време. И тогава за първи път усетих една връзка между мен като изпълнител и публиката. Пишем песните си в зависимост от това как се чувстваме. Няма значение дали първо ще е музиката и после текста, или първо текста, после музиката. Смятам, че се вдъхновяваме от външни събития и от вътрешни преживявания. Впечатлението, с което останах от самата програма е, че е доста готина и полезна за всеки един артист, който иска да направи нещо с музиката си. Заради това най-много искам това нещо да продължава да се случва. По време на програмата Музикален акселератор се развихме с това, че решихме да правим повече участия. Направихме един концерт, който беше самостоятелен тук в сцената на Rock School. И като цяло се мотивирахме да правим повече музика и да пишем повече песни. Нашите мечти и цели, свързани с музиката, са да въздействаме на хората по благоприятен начин, да изпращаме любов, да ги караме да се замислят за неща, които те най-вероятно знаят, но ние често ги забравяме. Моето послание към всички, които гледат, е: обичайте.